Всяка събота и неделя в Healthy Weekend ще ви даваме страхотни идеи за свободното време. Ще ви показваме най-доброто и интересното от света на туризма, културата, спорта, здравословното хранене и маските от естествени продукти. Телевизията е Кот Health TV. Часът е 9. Всяка събота и неделя с мен Инес Димитрова.